Чакай! Не! Пани ме, няма да съм ретард. Ева, не моля те, ти мутни ме, всичко ще направя аз. Ева, не моля те, анбани ме, няма да съм ретард. Ева, не моля те, ти мутни ме, всичко ще направя аз. Ти сте ми гледали задника. Какво ми е на гащите, бе? Майко. Да, напикал съм се. Проблем. Имам си гащи и пикава си в тях. Какъв е проблема? Отивам си в мои гащите. Бати гадници. Що стоиме тук? То проблем. Това е стара. Генерал патрон, сър! Изсипали се! Той е безсмъртен. Ми скочи тук, гледа. Сръточа се. Носи уран. Къде ми е гънпаудъра? Къде ми е бърта? Заради малко, че лошичко му е. Търа-да-дъм. Нося уран. Последвайте ме. Или пък не. Нещо загуби сигнал, колегата. Трябва да зареди батериите. Не, просто не може. Не, това ми е любимото само. Не може Нося уран! да вземе решение, което трябва да стане. Нося уран, колеги, няма какво да стане. Нося уран. Готов съм. 3, 2, 1, екшън. А какво трябва да кажа? Идеален си. Идеално е точно това го вкараме. И какво трябва да кажа? Идеално е просто това е. Така. Така. Чакай! Не! Какво направим, брат? Абе, ти одобре ли си? Има умели си. Ебе, дедей. Качвам се в колата и ще колим. Ще върнем. Кога съм се Абе, родил? имаш 1 кг памук и 1 кг желязо. Кое е по-тежко? Майка ти. Днеска отивам да взема една пица и гледам някакъв като пиян стои на каста и яде крем Нивея. Какво? Как ще яде крем Нивея, бе? Сигурно ти има протеин в нея, бе. Сега като ме е вкусно на човека, ти какво се бъркаш? Ял си крем здраве. Като малък ме мажеха по главата, като се пребиях с крем здраве. Че сигурно някой път съм си опитал, но не помня. Някакво закачване трябва да направим мост. Такова. Препинателен знак. Тоест тунел. Аз съм сигурен, исках да кажа. Аз спирам стрима, чао. Значи, вашата е лесна, аз дори не съм ял. Как да играя видеоигри на гладен стомах? Аз не съм ял от 6 сутринта. И няма да ям до 8. Значи това са си твои проблеми, аз съм гладен. Абе ти! Майко мила! Я бега тук, ти утлици. Яха ми падат гащите. Войк тък му влизам вътре на фракса. Та камера е счупена, бе. О! Ана!